Добро утро, по света и у нас в 8. Спокойно и без инциденти премина 57-я ден от началото на протестите в столицата. Недоволните от управлението блокираха за кратко движението при Ларгото и се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост. Исканията им остават непроменени. Оставка на правителството и на главния прокурор и предсрочни избори. Протестиращите обвиниха за ексцесиите в сряда премиера Борисов и се заканиха да възстановят палатковите лагери на ключови кръстовища в столицата. По пътя освиркаха на няколко пъти охраняващите ги полицаи. На Орлов мост пяха химна и поставиха символично две палатки с уточнението, че за сега не възобновяват блокадите. Тази сутрин движението на Орлов мост пред Софийския университет и на площад Независимост беше възстановено. Протестиращите пред Министерския съвет от системата ни убива обявиха и намеренията си. Символично дигнахме палатки, след което ги свалихме. Да, имаше и кофи и други предмети, които бяха довлечени, но обяснихме персонално с всеки един човек, че няма смисъл да се седи на Орлов. Няма смисъл да запречваме движението на нормалните хора като нас, и ние ходим на работа и ние много добре знаем какво неудобство е. Нека всички обаче все пак насочим нашите действия директно срещу управляващите тук на площад Независимост. Освен столицата, протести имаше и в други градове на страната. В Пловдив за кратко беше задържан младеж, освиркал председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. След като демонстрантите се насочиха към полицията в знак на протест, младежът беше освободен и се присъедини към шествието. За кратко протестиращите излязоха на пътното платно и блокираха движението по пешеходния мост в града. По-рано в Пловдив председателя на Народното събрание Цвета Караянчева отправи обвинения към президента за подстрекаване към безредици. Тя коментира ескалирането на протеста в сряда вечерта. Това, което видяхме снощи, побоя над полицаите и всъщност купените лумпени, не знам как да ги нарека, защото няма нормално определение за такива хора. Това не бива да се допуска. За съжаление, политиците понякога също помагат в тази посока. Визирам президента, който на втори дойде през протестиращите, дойде в парламента по лица народните представители, както винаги е правил до сега. И всъщност той човек, който подстрекава този метеж с високо вдигната ръка, с юмрук, подстрекава и подкрепя хората, които поставят ковчези, хората, които поставят бесилки. Това е демокрация ли? И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 158 нови случая на заразени с COVID-19 при направени над 7000 проби. Това на практика означава, че 2,24 на 100 от тестуваните през последното денонощие са положителни. В болница остават 764 пациенти, 61 от тях в тежко състояние. Расте броят на излекуваните с 175 повече за последните 24 часа. Починалите се увеличават с 10, общо 658 са жертвите на болестта у нас. И международните акценти в емисията. В Белия дом се провежда среща на високо равнище, чиято цел е нормализация на икономическите отношения между Сърбия и Косово. В нея участват сръбският президент Александър Вучич и косовският министър-председател Абдула Хоти. В Твитър помощника на президента на Съединените щати по националната сигурност Робърт О'Брайан съобщи, че е постигнат реален напредък. Александър Вучич е отхвърлил точката за признаване на независимостта на Косово, посочва ТАС. По-рано сръбският министър на финансите Синиша Мали заяви, че над Белград е оказан огромен натиск по този въпрос, което беше отречено от представител на администрацията на Тръмп. Вероятно разговорите във Вашингтон ще продължат и днес. Джо Байден се срещна с семейството на Джейка Блейк, афроамериканецът, прострелян от полицай в Кеноша.
Кандидатът за президент на демократите е разговарял по телефона и с самия Блейк, който е заявил, че няма да се предаде, независимо дали отново ще проходи. По-рано тази седмица президентът Доналд Тръмп също посети Уисконсин, но отказа среща с семейството на пострадалия чернокож мъж. Инцидентът в Кеноша предизвика нова вълна на протести. А междувременно в Портланд отбелязаха 100 дни от началото на протестите срещу полицейското насилие и расизма. Признаци на живот под развалините в Бейрут. Спасително куче от чилийски екип е дало знаци, че потрухнала сграда все още може да има оцелели. Операцията е временно прекратена заради нестабилния терен. Тя ще бъде възобновена тази сутрин. При мощната експлозия на пристанището в ливанската столица живота си загубиха 190 души, а 6000 бяха ранени. Разрушенията са огромни. У нас жълт код за опасно време в 4 области на страната днес. Синоптиците предупреждават за очаквани значителни валежи в Североизточна България. Подробностите след секунди в прогнозата с Ева Кикерезова. Още важна, актуална и проверена информация. Напомням, че ще откриете на нашия сайт bntnews.bg, както и в социалните мрежи. Последвайте ни. Останете с утрешния блок.